традицията да бъде честван този ден е въведена в Иран. Давам думата на Негово превъзходителство, посланника на Ислямска република Иран в Република България. В името на Бога. В началото искам да поздравя присъстващите. تشکر میکنم از مردم خوب بلغارستان که برای ملت محروم فلسطین در این جلسه حضور پیدا کردند. И искам да изразя своята благодарност на българския народ, които присъстват на това място, за да изразят подкрепата към палестинския народ. Организатор на това събитие е господин доктор Абаси. تشکر میکنم از همکارای خودم سفرهای محترم در لبنان و فلسطین. Искам също да благодаря от моите колеги, посланиците на Ливана и Палестина. و نمونه‌ای از مقاومت آقای متروپولیتان از منطقه فلسطین. И пример за съпротивата митрополит Атаолла Хана. و حضور کاردار سوریه خودش بیانگر نوعی رفتار جدید نسبت به این کشور مقاوم. Също присъствието на временно управляващото посолство на Сирия е показателно за ново поведение към тази държава. ارزش این روز یعنی روز قدس رو مایل بودم با یک نگاه تاریخی آغاز کنم. Аз искам да започна оценяването на Деня Кодс, Деня на Иерусалима с един исторически поглед. یعنی برگردیم به روزگاری که برای اولین بار وزیر خارجه انگلستان اون اعلامیه معروف بالفور رو صادر کرد. Значи да се връщаме на онази дата, когато външният министър на Великобритания обяви известната декларация Балфор. البته قبل از اون این تئوری صهیونیستی است توسط تئودور هرتزل پایه‌ریزی شده. Но преди това също тази теория за сионизма беше обявена чрез Херцел. البته تسلط سالهای طولانی دولت عثمانی بر منطقه و سپس جنگ جهانی اول باعث رفع این تسلط شد. Османския империя дълго време имаше власт над региона и с стигане на края на Първа световна война те загубиха този власт над региона. اشکال جدیدی از حکومت‌ها رو در منطقه به وجود آورد. Това беше причината нови държави да бъдат създадени в региона. متاسفانه حضور افرادی از اسرائیل در آن منطقه و خرید زمین‌های سرزمین‌های اشغالی باعث شد که در سال 1947 اعلام استقلالی از ناحیه اسرائیل صورت بگیرد. За съжаление, присъствието на сионистите в региона и закупуването на имотите от палестинците беше причината те да обявят официално на своята държава в 1947 година. و اسباب تأسف‌تر این که اولین دولت خارجی که این حکومت رو به رسمیت شناختش دولت کارگری شوروی. Това беше интересно, че първата държава, която призна официално сионистски режим, това беше Съветския съюз. به هر حال جنگ‌های عرب و اسرائیل به نتیجه مطلوب نرسید و روز به روز رژیم اشغالگر قدس توسعه بیشتری پیدا کرد. Войните между арабите и Израил не стигнаха до добрия резултат и беше причината всеки ден повече от земите на Палестина да бъдат окупирани от Израил. به طوری که ما امروز شاهد بیش از 4 میلیون آواره فلسطینی هستیم. Така че ние в момента сме свидетел на над 4 милиона беженци от тази земя. در سال 1979 انقلاب اسلامی ایران اولین قدمی که برداشت سفارت اسرائیل رو تعطیل و در اختیار انقلابیون فلسطینی قرار داد.
В 1979 година първата стъпка, която беше направена след Исламската революция в Иран, беше, че да закрият посолство Израел в Иран и да дадат изградата на палестинското съпротив. از اون تاریخ تا یعنی بیش از 33 سال است که ما در خط مقدم مقاومت و حمایت از مردم فلسطین قرار داریم. От тогава вече над 30 години ние сме в първа линия на съпротивността и изразяваме нашата подкрепа към палестинския народ. آرزوی ما این هست که ملت فلسطین روزی به خواستگاه اصلی خودش برسه. Това е нашето желание някой ден палестинският народ да успее да се връща в своите земи. و مردم فلسطین و همه افرادی که در اون منطقه هستن بتونن به خوبی و دوستی با همدیگه زندگی کنن. И палестинския народ и всички други, които присъстват и живеят в този регион, да могат мирно да живеят заедно. این ایده فوق‌العاده خطرناکی است که ما کشورها رو بر اساس مذهبشون تقسیم بندی کنیم. Това е много опасна идея, ние да разделим държавите в основа на религиите, които съществуват в тези земи. بلکه ماهیت ملت هاست که اساس دولت ها رو تشکیل میده. Народите, които живеят в тези земи, трябва да определят основите на правителството. مذهب تعیین کننده نقش هویتی ملت ها نیست. Религията не може да определяща за вида на правителството. من آرزوی موفقیت ملت فلسطین و بازگشت همه آوارگان رو به سرزمین اصلیشون دارم. Аз изразявам моята надежда за връщането на всичките палестинци в своите земи. از تک تک شما تشکر میکنم که به مطالب من قبول دارید. Искам да също да благодаря на всички присъстващите, че слушахте моите думи. متشکرم. Благодаря ви много. Преживява много трудни дни. Пресконференцията, която даде в БТА, организирана съвместно с Центъра за близкоизточни изследвания, негово високо преосвещенство митрополит Теодосий говори за това, че над 60% от сирийските християни вследствие на войната, на военните действия, на тероризма са напуснали своите родни домове. Така че, за да ни запознае по-отблизо с ситуацията в неговата страна, ще говори негово превъзходителство Башар Сафия от посланник на Сирийската арабска република в Република България. مساء الخير جميعا. Добър вечер на всички. كممثل للجمهورية العربية السورية في صوفيا. Като представител на Сирийската арабска република в София, اسمحوا لي أن أتقدم بجزيل الشكر لإتاحة هذه الفرصة لأتحدث إليكم في هذه المناسبة. позволете ми да изкажа своята благодарност за предоставената ми възможност да говоря пред вас по този голям случай. وأتشرف أن أكون ممن يساهم في هذه الاحتفالية. И да имам честта да бъда един от участниците в тържественото отбелязване بيوم القدس العالمي на Международния ден на Йерусалим. لطالما شاركت به في عدد من الدول التي كنت أمثل بلدي فيها. В които съм участвал неколкократно в различни страни, където съм бил представител на моята страна. قال سيد الصيد تيدور هرتزل مؤسس الحركة الصهيونية. Основателят на ционистското движение Теодор Херцел е казал: إذا حصلنا يوما على القدس وأنا على قيد الحياة. Ако някой ден превземем Йерусалим, докато съм жив, فلن أتأخر لحظة واحدة عن إزالة كل شيء ليس مقدسا لدى اليهود. няма да изгубя дори един миг, за да премахна всичко, което не е свещено за евреите. وسوف أدمر كل الآثار التي مرت عليها القرون. И ще унищожа всички вековни ценности. انتهى الاقتباس. هل عرفتم لماذا يريدون تدمير قدسنا؟ Край на цитата. Разбрахте ли каква е целта да бъде унищожен Йерусалим? ديننا. Нашите исторически ценности и вяра. إنها القدس. إنه أقصانا الأسير
مهبط الملائكة الأتقياء ومبعث الرسل والأنبياء. Ерусалим олицетворява мястото, където идват благочестивите ангели, място на месии и апостоли. ومسر الرسول الأعظم ومعراجه إلى السماء. И място, откъдето пророка Мохамед се възкачи на небето. وهول القبلتين وثالث مسجد تشد له الرحال. И свещено място за молящите се и трето място по значимост за поклонение на вярващите. إن قضية القدس قضية محورية. Въпросът за Иерусалим е фундаментален. ومسؤولية إسلامية ومسيحية. И е мюсюлманска и християнска отговорност. معالم مقدسة للإسلام والمسيحية. Която засяга целия свят, щом там се намират светините на исляма и християнството. لذا يجب أن تظل في أذهاننا هدفا. И затова Иерусалим трябва да остане в нашето съзнание като цел. نسعى جاهدين لتخليصها من المغتصبين اليهود. За избавлението от еврейските насилници. وهنا أقول لمن ضلت بوصلته في إعلان الجهاد والقتال. И тук искам да кажа на тези заблудени джихадисти. واتخذ حجة الإسلام والدين هدفا لإرهابه. Които се бият в името на исляма и ползват исляма като цел на тероризма. إنكم تناسيتم عدوكم وخذلتم ربكم. Че са забравили истинския враг и са предали своя Бог и вяра. ودينكم. И вярата, да. عندما اقتربتم من الحدود السورية. Когато достигнаха границата на Сирия. سوريا التي قدمت كل غال من أجل المقاومة. Сирия, която даде всичко скъпо за съпротивата. من أجل فلسطين. За Палестина. وشعب فلسطين من أجل المظلومين. И палестинския народ и всички потиснати. من أجل كافة حركات التحرر في العالم. За всички освободителни движения по света. لقد كفرتم بربكم ودينكم ورسولكم فإلى أين أنتم ذاهبون؟ Вие предадохте своята вяра, своята религия и своя пророк. На Сурия. къде сте тръгнали? سوريا بلد المقاومة. Сирия е страна на قلب съпротивата العروبة النابض. и на топтящото арабско сърце. الصدر والقلب الحنون. Сирия със своето любящо сърце فتحت أبوابها لكل مظلوم ومهموم. отвори врати за всички онеправдани и ومقهور потиснати. ولكل مقاوم ولاجئ. И за всички бежанци и патриоти. ندعو الله عز وجل أن يعيد أقصانا. Молим се на Господ да ни върне Иерусалим. كرامتنا عزتنا. Нашата гордост, нашето достоинство. ونحن واثقون أن القدس مهما طال فراقنا عنها. И ние вярваме, че въпреки дългата раздяла със свещения град, فهي في القلب وموعد لقائنا بها قريبا إن شاء الله. той ще си остане в нашите сърца и се надяваме на скорошна среща с него. أخيرا اسمحوا لي من هنا أن أرفع أسمى آيات الحب والوفاء للشعب الفلسطيني. Позволете ми от тази трибуна да изкажа най-сърдечни пожелания на палестинския народ, الذي يقف الآن مع الشعب السوري. който застана на страната на Сирия, وقيادته وجيشه. на страната на сирийския народ, правителство и армия. ونعاهد الله وأنفسنا بأن نبقى أوفياء لقضيتنا. Заклеваме се пред Бог и пред нашата съвест, че ще останем верни на палестинската кауза. قضيتنا المركزية الفلسطينية رغم جراحنا. Въпреки раните, رغم ألمنا. въпреки болката رغم أحباطاتنا من بعض العرب. и предателството на някои араби. لأننا واثقون من النصر لأننا على حق. Защото вярваме в победата и в правотата на нашето дело. شكرا. بس في الحقيقة في نهاية حديثي أحب أن أتوجه بالشكر لسيدنا المطران عطا الله حنا لزيارته الكبيرة والناجحة إلى بلغاريا، وخاصة الذي خص بها السوريين والعرب في هذه الزيارة التي كانت ناجحة. إنها كانت مناسبة جيدة لتلاقي السوريين والعرب في مناسبة عيد الفطر السعيد. В края на словото си за тази успешна визита, това посещение, което той посвети на сирийци и араби като цяло на този прекрасен ден. الحقيقة كانت زيارة ناجحة بكل المقاييس، على الصعيد الروحي، السياسي، الإعلامي، على الصعيد الإنساني، يعني كنا سعيدين جدا بهذه الزيارة والتي نتمنى أن تتكرر لاحقا. وشكرا.
Бяхме много щастливи от това посещение, тъй като то беше успешно от всякакъв аспект – духовен, политически и медиен. Благодаря ви много. Съвременните конфликти, Иерусалим като място за религиозен и междукултурен диалог винаги е била една от основните тези, които е отстояло и негово високо преосвещенство митрополит Теодосий. Сега ще преминем към следващия гост в нашата програма. Може би Палестина е една от страните в света, където има най-много български възпитаници, заемащи отговорни държавни постове и дори само изброяването на една малка част от тях отнема доста време. Например, Хазим Атала, който беше ръководител на палестинските сили за сигурност, доктор Камал Шарафи, съветник на президента Абас. Така че сега имам честта и удоволствието да дам думата на доктор Ахмед Мажданани, министър на труда в Палестина и, както вече споменах, български възпитаник, голям приятел на България. Благодаря ви за това. Още от начало сме казвали винаги, че Палестина ще няма да заема конкретна страна относно вътрешните конфликти в арабския свят. على العكس من ذلك كنا دائما نحرص على أن نكون على مسافة واحدة من كل الأطراف. Точно обратното, винаги сме се опитвали да бъдем равнопоставени като позиция от всички страни на конфликт. في الوضع الخاص في سوريا Специално в Сирия أكدنا على حرصنا على وحدة الدولة السورية والأراضي السورية. винаги сме потвърждавали и сме пожелавали единство на сирийската държава. أكدنا دائما على رفضنا للتدخل الخارجي في الشأن الداخلي السوري. Винаги сме потвърждавали отказа ни, нежеланието ни да има външна намеса в сирийската политика. أكدنا دائما على حرصنا على حل الصراع الدائر بالوسائل السلمية وبالحل السياسي. Винаги сме потвърждавали желанието да се разреши конфликта, вътрешния конфликт, чрез мирен начин. وأدنا كل أشكال العنف والإرهاب والتطرف في حل الأزمة الداخلية. И винаги сме набеждавали всички опити за тероризъм и разрушение в страната. وأستطيع القول أننا نجحنا إلى حد كبير في تحييد الفلسطينيين المقيمين في سوريا من الانخراط في الأزمة الداخلية السورية. И до голяма степен мога да кажа, че успяхме да оставим палестинците, които живеят в Сирия, на страна от този конфликт, който се развива между لأن الفلسطينيين ليس فقط في سوريا وإنما في كل مكان ليسوا طرفا في أي نزاع داخلي. Защото палестинците не само в Сирия, ами където и да живеят, те не са част от каквото и да била размирица, която е вътрешна за страната. هدفهم الرئيس هو النضال من أجل تحقيق حق العودة إلى بلدهم فلسطين. И за това президента се е борил за осъществяване на правото на палестинците да се върнат в страната си. مرة أخرى بدي أتوجه بالشكر والتقدير للصديق العزيز دكتور محمد أبو عاصي على تنظيمه لهذا اللقاء. Още веднъж бих искал да поздравя господин Мохамед Абу Аси за осъществяването на тази среща. بدي أشكر كل الأصدقاء من الشعب البلغاري الصديق على حضورهم ومشاركتنا لهذا اليوم يوم القدس. Бих искал да благодаря на всички присъстващи и на нашите приятели от България, които са заедно с нас за честването на Международния ден на Иерусалим. وآمل إنه بالقريب العاجل نقدر نستقبلكم بفلسطين بعاصمتنا عاصمة فلسطين الأبدية القدس وشكرا لكم. Относно това, което каза господин министър за факта, че палестинците в Сирия са равнопоставени от двете страни, т.е. на равно разстояние стоят от двете страни
на събиващите се в Сирия. الطرف الآخر هو طرف إرهابي. Другата страна е терористична. طرف عاق عملنا وأراد تدمير سوريا. Това е страна, която пречи на работата ни и желая да разруши Сирия. ونحن نتوقع من كافة الأصدقاء دعم الحكومة السورية في قتالها ضد الإرهاب. И ние се надяваме всички да подкрепят сирийското правителство в борбата си срещу тероризма. فهي إما أن تكونوا معنا أو تكونوا مع الإرهاب. Следователно, това е вие или сте с нас, или подкрепяте тероризма. Благодаря. Разбира се, ситуацията в Сирия е нещо, което фокусира вниманието на всички нас днес. След нас присъства и негово превъзходителство господин Фарес Айт, извънреден и пълномощен посланник на държавата Ливан в Република България, така че благодарим и на него за неговото присъствие. Сега имам честта и удоволствието да дам думата на доктор Ахмед Роматпух, извънреден и пълномощен посланник на държавата Палестина в Република България. Заповядайте. خطة المطران طلع حنا مطران سبستيان. Ваше Високопреосвещенство митрополита Талахана, معالي الوزير الدكتور أحمد مجدلاني. господин министър Ахмед Маждалани, سعادة السفراء. Ваше Превъзходителство, الحضور الكريم الأصدقاء. скъпи приятели и всички присъстващи. يصادف يوم القدس العالمي ومنطقة الشرق الأوسط تمر بمرحلة غليان لم تشهدها من قبل. Днес, Международният ден на Йерусалим, всъщност се пада в период, в който арабските земи не са срещали до сега. Много труден период. ما أطلق عليه مسمى الثورات العربية ما زال في مخاض. Това, което се нарича арабските революции, все още продължава. وما يحدث في كل من الدول الشقيقة. Всичко, което се случва в приятелските, братските страни. مصر وتونس وليبيا والعراق ولبنان واليمن وسوريا. Египет, Сирия, Ирак, Тунис и Йемен. يعقد الأوضاع في منطقتنا أكثر فأكثر. Още повече усложнява ситуацията в нашия регион. وإضافة إلى كل هذا استمرار الاحتلال الإسرائيلي للأراضي العربية المحتلة بما فيها القدس عاصمة دولة فلسطين. Към това като прибавим и продължаващата окупация на Израел на арабските земи, включително Йерусалим. Към всички тези упоменати вече фактори бихме искали да добавим بما فيها القدس المحتلة. също и окупирания Йерусалим في خطوة استباقية إسرائيلية. в опит от страна на Израел لتحديد نهاية المفاوضات وترسيم الحدود من طرف واحد. За да ограничи края на преговорите за мир. في ظل هذه الظروف الصعبة والمعقدة. В рамките на тези сложни обстоятелства تتوجه القيادة الفلسطينية إلى جولة أخرى من المفاوضات. Палестинското управление се насочва към преговорите. ما نريده من هذه المفاوضات هو ترسيم الحدود قبل كل شيء. Това, което бихме искали от тези преговори е да се определят границите преди всичко. ونحن أعلنا وأيدنا العالم أن حدودنا هي حدود خطوط الهدنة ما قبل الرابع من حزيران من عام 1967. Обявили сме също така, че нашата граница, това е границата, която е била преди 4 юни 1967 година. الأمر الذي يتطابق مع قرارات الشرعية الدولية. Това е въпрос, който съответства
на международните решения. وهنا أود أن أؤكد على ما قاله سيادة الرئيس أبو مازن. Също тук бих искал да потвърдя това, което господин президент Абу Мазин каза. نذهب إلى المفاوضات متمسكين بثوابتنا وعاصمة دولتنا الأبدية القدس. Запътили сме се към преговорите, като здраво държиме това, което имаме и нашата столица Йерусалим. نتوجه إلى المفاوضات ونحن كلنا ثقة أن العالم الذي ناصرنا في الأمم المتحدة في نوفمبر 2012 سيناصرنا وسيقف معنا مرة أخرى. Отиваме към преговорите, убедени, че тези, които са били с нас и са ни подкрепили в ООН през ноември 2012 година, отново ще изкажат тяхната подкрепа. كما ونؤكد مرة أخرى أن استئناف المفاوضات لا يلغي حقنا بالتوجه إلى مؤسسات الأمم المتحدة للانضمام إليها كدولة فلسطين. Също бихме искали да потвърдим и това, че сме се насочили към преговори не ни спира също да се обръщаме и към институциите на ООН и да търсиме правда за Палестина. في الجانب الآخر فلن نجد الحكومة الإسرائيلية تعمل جاهدة على نسف المفاوضات حتى قبل بدءها. От друга страна не виждаме, че израелското управление прави всичко възможно, за да даде на преговорите всичко, което те заслужават. بموافقتها على عروض للبناء الاستيطاني في الضفة الغربية والقدس. Особено чрез съгласието за застрояване на нови заселнически територии в Западния бряг и Йерусалим. في تحدي لكل الجهود التي تبذل للتوصل إلى حل متوازن للصراع ينهي الاحتلال الإسرائيلي لأراضي دولة فلسطين وعاصمتها القدس. Също и с всичко, с което се съпротивлява на създаването на баланс между на край на окупацията на Израел в Палестина и баланс на всичко, което се случва до сега. أود أخيرا أن أتوجه بالشكر إلى الشعب والقيادة البلغارية على مواقفهم الثابتة من القضية الفلسطينية. Накрая бих искал да благодаря искрено както на народа, така и на българското правителство за техните винаги подкрепящи Палестина позиции. ومناصرتهم للحق الفلسطيني И солидарността им с правата на Палестина. واستمرارهم بدعم الشعب الفلسطيني في المحافل الأوروبية والدولية. И продължителното им подкрепяне на Палестина на всички международни срещи. كما أتوجه بالشكر لبلغاريا لاحتضانها لعدد كبير من العائلات اللاجئة الفلسطينية والسورية. Бих искал също така да благодаря на България за това, че приветства много от бежанските семейства на Палестина на българска територия. كما أتوجه بالشكر معالي السيد أحمد دجلاني عضو اللجنة التنفيذية لمنظمة التحرير الفلسطينية، سعادة سفير الجمهورية العربية السورية، سعادة سفير الجمهورية الإسلامية الإيرانية، سعادة السفير اللبناني، سعادة سفير دولة فلسطين، سعادة ممثل وزارة الخارجية البلغارية، الإخوة والأخوات الأعزاء جميعا مع حفظ الألقاب. Приветствам ви, уважаеми господин министър на труда в Палестина, уважаеми господа, ваше превъзходителство, господа посланиците на Сирия, Иран, Ливан, Палестина, както и представителят на Българското министерство на външните работи. Приветствам ви всички. أود أولا أن أشكر الأخ العزيز محمد أبو عاصي على دعوته وتنظيمه لهذا اللقاء، حيث نلتقي جميعا في هذا المكان وبوصلتنا هي فلسطين وبوصلتنا هي القدس. نلتقي من أجل القدس لأن القدس تجمعنا وتوحدنا كأمة عربية واحدة وكأحرار موجودين في هذا العالم، ينادون بالحق، ينادون باستعادة الحقوق
وبإنهاء الاحتلال. Бих искал първо да благодаря на господин Мохамед Абуаси от Центъра за близкоизточни изследвания за осъществяването и организирането на тази среща. Тази среща, която потвърждава, че очите ни са насочени към Ерусалим, към Палестина. Ерусалим е град, който ни събира и обединява. Обединява ни като свободни хора и той олицетворява нашата борба и старание да постигнем свобода и да получим правата си. أود أن أنقل إليكم جميعا تحية القدس التي منها أتيت، وباسمها أخاطبكم متمنيا لكم بأن تكونوا دائما في خير وصحة وعافية، وأن تكونوا مدافعين عن قضية شعبنا الفلسطيني وعن المدينة المقدسة القدس التي هي قبلتنا جميعا، وعلينا أن ندافع عنها حتى نستعيدها لأنها لنا وليست للعنصرية. Бих искал да поздравя всички ви и да ви пожелая да бъдете живи и здрави, за да може заедно да защитаваме палестинския народ, да защитаваме Ерусалим. إنني أنقل إليكم بركة الأقصى المبارك وكنيسة القيامة، وأنا الأسقف الأرثوذكسي العربي الفلسطيني أقول لكم بأن من يعتدي على الأقصى يعتدي على القيامة، ومن يعتدي على القيامة يعتدي على الأقصى. نحن قضية واحدة وشعب واحد لا يقبل القسمة على اثنين. Като митрополит на Ерусалим ви поднасям благословия както от християнските, така и от мюсюлманските свещени места. Този, който напада мюсюлманските свети места, ще нападне и християнските. Този, който напада християнските, ще нападне и мюсюлманските. Трябва да знаете, че ние сме един народ, който не приема да бъде разделян. من ينتمي إلى الأمة العربية ومن بوصلته فلسطين والقدس عليه أن يتحدث بلغة الوحدة الوطنية، بلغة الأمة الواحدة، لا بلغة الطوائف والمذاهب. أعداؤنا يريدون لنا أن نكون مشتتين مفككين لكي يمرروا مشروعهم الاستعماري في منطقتنا العربية. إذن خطابنا يجب أن يكون خطابا عربيا قوميا إسلاميا مسيحيا. Всички трябва да говорим езика на единството, езика на една нация, защото ние сме една арабска нация и не бихме искали да бъдем разделени нито като възоснова на религиозна принадлежност или принадлежност към определена секта, защото нашите врагове, те биха искали да ни видят разпръснати по цял свят и разделени. Затова трябва да говорим с езика на единството. نحن نواجه في الأرض الفلسطينية المحتلة عدوا يريد ابتلاع المقدسات وتهويد الأرض والتاريخ والتراث، ولكن يؤسفني أن أقول لكم بأن دعاة الفتنة في منطقتنا وفي عالمنا لا يقل سوءا وخطورة عن الاحتلال الذي يريد ابتلاع الأرض. Ние се борим с враг, който иска да погълне светите места. За жалост трябва да споделя, че тези, които всяват в смут
в нашите земи са много по-лоши в момента и от самите окупиращи. لقد سعى الاحتلال الإسرائيلي دوما إلى إثارة النعرات الطائفية والفتن المذهبية في فلسطين لكي لا يجعلنا موحدين في مواجهة عدوانه وسياساته العنصرية. وما نراه اليوم أن هنالك أناس يلبسون ثوب الدين والدين منهم براء، وهم يخدمون الاحتلال والاستعمار بعنصريتهم وخطابهم الديني العنصري المقيت. Окупацията, окупиращите винаги са се опитвали да всяват смут, използвайки особено религията, за да ни разделят, за да не бъдем единни в борбата си срещу расистката политика. В момента има хора, които обличат религиозни одежди, но те всъщност не се борят за Палестина, а те са в услуга на окупацията. إن المقدسيين الفلسطينيين المسيحيين والمسلمين هم الذين يقفون في الخطوط الأمامية دفاعا عن القدس، ولا ينتظرون أي نتائج لا من مفاوضات ولا من مؤتمرات ولا من أي ندوات. لا يحك جلدك إلا ظفرك، لن تحرر فلسطين إلا بسواعد الأذان. Мюсюлмани и християни заедно стоят на първите редици в защита на Йерусалим. Те не очакват никакви резултати от преговори и, както се казва на арабски, има една поговорка: няма нищо, което може да почеше кожата ти така, както собственият ти нос, и се съпротивляват на всичко това, на всичко, което понасят с голите си гърди. Те не очакват никакви резултати от конференциите, всъщност резултатите са нулеви. И има хора също, които възхвалят Йерусалим, говорят прекрасни неща за него, но всъщност не дават нищо на Йерусалим. Ние ще останем и всичко, което ние ще направим, ще бъде повод да се освободи Йерусалим. وهنا أود أن ألتفت إلى سوريا، لأنني أعتقد كفلسطيني وكعربي وكمقدسي بأن ما يحدث في سوريا الآن لا يستهدف سوريا لوحدها، وإنما يستهدفنا جميعا، يستهدف القضية الفلسطينية، يستهدف حق العودة، يستهدف وحدة الأمة العربية بكل مكوناتها الدينية. Относно Сирия, аз като палестинец, арабин, жител на Йерусалим, бих искал да кажа, че това, което се случва в момента в Сирия, не поставя под прицел само Сирия, а всички нас. Той поставя под прицел палестинската кауза и единството на арабската нация. من يذبحون باسم الدين يقدمون خدمة مجانية لإسرائيل. من يقطعون الرؤوس ويختطفون رجال الدين ويقتلعون القلوب، هؤلاء لا علاقة لهم بالقيم الإسلامية وبالدين الإسلامي الحنيف. هؤلاء هم مسيئون للديانة الإسلامية، كما أنهم يسيئون لسوريا ويسيئون للأمة العربية التي كانت دوما أمة واحدة تدافع عن قضاياها وعن قدسها ومقدساتها. Този, който извършва зверства в името на религията, всъщност прави услуга на Израел. Този, който извършва тези зверства, няма никаква връзка, никакво отношение с морала и с моралните ценности или с ислямската религия.
Това са хора, които вредят на арабската нация, която винаги е защитавала правата на хората. ولذلك أقول لك يا سعادة السفير السوري نحن منحازون لسوريا. نكون مع فلسطين، ومن يتآمر على سوريا يتآمر على فلسطين. لا يمكنك أن تكون عدوا لسوريا وأن تكون صديقا لفلسطين. والمتآمرين على سوريا متآمرين على فلسطين. مخططاتها الاستعمارية في الأرض العربية. Голямата трагедия на арабската нация в момента и всъщност в миналото беше Сайкс-Пико, когато тази нация беше разделена на държави. В момента се създава нов Сайкс-Пико в услуга на Израел и в услуга на окупацията. مخطئ من يظن أن منطقتنا تشهد الربيع العربي المزعوم. هذا ليس ربيعا وليس عربيا، إنه ربيع أعداء الأمة العربية في الأرض العربية. Греши този, който смята, че в момента в региона има арабска пролет. Това нито е пролет, нито е арабска. Това е услуга на всички наши врагове. نحن مع الدولة المدنية ومع الدولة الديمقراطية ومع الدولة التي تحفظ كرامة الإنسان وحقوقه. وأتساءل، هل تقطيع الرؤوس في سوريا هو الذي سيجلب الحرية والديمقراطية والدولة المدنية؟ هل ما يحدث الآن في سوريا هو الذي سيحقق المطالب العادلة للشعب السوري في الإصلاح؟ إن ما يحدث اليوم في سوريا لا علاقة له بمطالب الشعب السوري الذي يريد دولة مدنية ديمقراطية نحن نتبناها ونؤيدها. Ние искаме една светска демократична държава, която опазва достойнството и правата на хората. А дали тези, които секат глави и извършват зверства, смятат, че това ще доведе до такава страна? Дали смятат, че това ще доведе до осъществяване на справедливите искания? Няма нищо общо това, което се случва с справедливите искания на сирийския народ за една такава демократична светска държава. في وثيقة الكايروس الفلسطينية أكد رجال الدين المسيحي الفلسطينيين، وأنا كان لي الحظ أن أكون واحدا منهم، أكدنا بأن فلسطين التي نريدها ونناضل من أجلها ومن أجل حريتها هي الدولة المدنية الديمقراطية. لا نريد دولة دينية، لأن الدولة الدينية يستغل فيها الدين لأغراض لا دينية ولا أخلاقية. И в документа Кайрос Палестина, който беше издаден от християнските духовници в Палестина, и аз бях един от тях, там се потвърждава, че Палестина, за която се бориме, искаме да бъде една светска демократична държава, а не държава на основа на религията, защото религията може да се използва за осъществяване на лични цели и интереси, които не са в интерес на народа. دينية لا يهودية ولا مسيحية ولا إسلامية، مشان ما حداش يكتب علينا. لا نريد دولة دينية وإنما دولة مدنية، وما نتمناه لفلسطين نتمناه لكل الوطن العربي، لأن ما يبرر وجود إسرائيل
إسرائيل كدولة يهودية عنصرية، هو وجود كيانات دينية عنصرية أخرى من نوع آخر، وجود أنظمة دينية يخدم إسرائيل وينصب في مصلحتها. Ние не искаме религиозна държава, нито еврейска, нито християнска, нито мюсюлманска. Това, което си пожелаваме, е да имаме демократична светска държава и пожелаваме същото на всички арабски страни, защото присъствието на религиозни режими може да бъде само в ущърб. ونحن المسيحيون العرب، المسيحيون المشرقيون الذين كنا دوما عبر تاريخنا المجيد جنبا إلى جنب مع إخواننا المسلمين في الدفاع عن العروبة وعن القومية وعن الدولة وعن الحرية وعن الثقافة وعن الإنسان. نحن لسنا أقليات في أوطاننا، نحن لسنا أقليات في أوطاننا، نحن فقط أولاد هذه الأمة. И ние, арабските християните от изтока, исторически винаги сме били с мюсюлманите, нашите братя, и сме защитавали. Например, президент Обама още в началото на управлението си при посещението си в Египет призова към опазването на малцинствата, на християнските малцинства. Аз директно му отговорих чрез медиите, че ние не сме малцинства. Не сме малцинства нито в Египет, нито в Сирия, нито Йордания, Палестина или Ливан. Ние не приемаме да бъдем друго, освен част от тази земя, заедно с мюсюлманите, които живеят там. من لم يقرأ التاريخ عليه أن يقرأ التاريخ وأن يقرأ الإنجيل لكي يكتشف أن المسيح ولد في فلسطين وعاش في فلسطين ومات في فلسطين وقبره في فلسطين. Чел история, този, който не е чел Библията, той трябва да ги прочете, трябва да види, че Исус Христос е роден, живял и умрял в Палестина. Неговия гроб също е там. ومع دخول الإسلام في القرن السابع للميلاد عندما أتى الخليفة عمر بن الخطاب استقبله البطريرك صفرونيوس ودخلا معا إلى كنيسة القيامة، وكانت العهدة العمرية وكانت انطلاقة العلاقة الإسلامية المسيحية في وطننا العربي. هذا هو الإسلام الذي نعرفه، هذا هو الإسلام الذي تعايشنا معه منذ القرن السابع للميلاد، وليس من يقطعون الرؤوس ويكفرون ويسيئون ويحرضون ويريدون تفكيكنا وإضعاف بنيتنا الداخلية. Още при навлизането на исляма през 7 век в Палестина, чрез халифът Омар бен Хатаб, който беше посрещнат тогава от тогавашния патриарх, това беше началото на връзка, на отношения, на добри отношения с мюсюлманите, на отношения, в които всички сме живели заедно. Това е ислямът, който познаваме. С този ислям живееме още от 7 век, а не с този ислям, който реже глави и който извършва всякакви зверства и пречи на мира. وفي نهاية كلمتي، لأن الوقت المتاح لي قد انتهى، سأخذ دقائق معدودات. أود أن أقول بأننا أيضا متضامنون إلى أقصى درجات التضامن
مع إخوتنا المطارنة المخطوفين في حلب، الذين من واجبنا جميعا أن نرفع الصوت عاليا من أجل تحررهم وعودتهم هم وكل المخطوفين. نحن ندين الخطف أيا كان الخاطفون وأيا كان المخطوفون. ليست هذه وسيلة حضارية وإنسانية للتعبير عن مطالب عادلة. И накрая, може би отнех малко повече време, но все пак бих искал да изразя позицията, че ние винаги ще бъдем солидарни и най-вече сега изразяваме солидарност с отвлечените митрополити в Алепо. Наш дълг е със силен глас да призовем към тяхното освобождаване и да заклеймим всякакво отвличане, независимо кой го извършва. Отвличането не е нито хуманитарен, нито цивилизован начин за постигане на цели. أولئك الذين يعتدون على القدس وعلى المقدسات، أولئك الذين يعتدون على الكنائس والمساجد في سوريا، أولئك الذين قتلوا الشيخ البوطي واختطفوا المطارنة ويعيثون في الأرض فسادا. هدفهم واحد هو خدمة الاحتلال وخدمة أجندة إسرائيل في منطقتنا العربية. Тези, които всяват смут, тези, които нападат Иерусалим и светите места, както тези, които нападат и Сирия, и тези, които отвличат митрополити и духовници, тяхната цел е единствено تحية فلسطين إلى لبنان الذي نحبه ونرفع راسنا بمقاومته. Бих искал да поздравя представителят на Република Ливан. Ние поздравяваме Ливан като народ, като съпротива, като история и като цивилизация. Моля, моят поздрав да бъде пренесен в Ливан, да бъде предаден в Ливан. Ливан е държава, която много обичаме и с която много се гордеем, най-вече с нейната съпротива. شكرا لسفير دولة فلسطين وللجالية العربية الفلسطينية ولكل الجاليات العربية المقيمة في هذه البلاد. بوصلتكم يجب أن تكون القدس، وعندما تكونوا مع القدس تكونوا مع دمشق أيضا. Бих искал да благодаря на посланника на Палестина, на Палестинската асоциация и на всички арабски асоциации в страната. Вашите очи трябва да бъдат насочени към Иерусалим и когато са насочени към Иерусалим, те са насочени и към Дамаск. أما سوريا الحبيبة الممثلة بسفيرها المحترم، نطلب منك أن تنقل إليها رسالة الوفاء، رسالة المحبة. نحن لا يمكننا كفلسطينيين أن ننسى ما قدمته سوريا لفلسطين وهي تعاقب اليوم لأنها وقفت مع فلسطين. وأنا أقول لك بأن الخير الذي نتمناه لفلسطين نتمناه لسوريا بعودة الجولان إلى أحضان سوريا. Нашата мила Сирия, която е представлявана днес от нейния посланник, бих искал да го помоля да пренесе моето послание за лоялност и обич към Сирия. Ние няма да забравим това, което Сирия предостави на Палестина. كل التحية لشعب مصر العظيم. هناك بعض من أبناء الجالية المصرية متواجد معنا الآن. نحن نحملكم تحية إلى شعب مصر الذي انتفض وقال كلمته أنه مع فلسطين ومع سوريا ومع قضايا الأمة العربية.
също да поднеса поздрав на египетския народ. Има някои представители на Египетската асоциация тук присъстващи с нас. Те са представители на народа, който направи революция и поиска своите права, който изказа силно думата си в подкрепа на Палестина и на Сирия и на други арабски каузи. أما الشعب البلغاري الصديق فنقول لهذا الشعب كنت صديقا وستبقى صديقا لأن علاقتنا أخوية ونحن نخدم رسالة إنسانية واحدة وهي الدفاع عن المظلومين والمستضعفين في هذا العالم. А на българския приятелски народ бих искал да кажа: вие сте народ, който сте били и винаги ще бъдете наш приятел. С вас имаме братски отношения, защото носиме едно и също човешко хуманитарно послание, и това е да се защитават всички угнетени в света. اليوم كان لي لقاء مهم في البطريركية الأرثوذكسية البلغارية حيث تحدثنا عن ضرورة أن ترفع الكنيسة البلغارية كما كل الكنائس المسيحية في العالم صوتها نصرة للشعب الفلسطيني ونصرة للقدس ومقدساتها. Днес имах много важна среща с българския православен патриарх и с него обсъдихме нуждата българските църкви, всички заедно, да се чуе техния глас високо за подкрепа и солидарност на Палестина. وأود أن أختتم كلمتي بما افتتحت به هذه الكلمة بأننا لن ننجر إلى أي خطاب طائفي يفكك ويشرذم هذه الأمة. سيبقى خطابنا خطابا وحدويا، خطابا يوحد أبناء الأمة الواحدة حتى نستعيد كرامتنا ونحرر قدسنا ومقدساتنا. إن القدس المحتلة هي وصمة عار في جبين الإنسانية، ولن تزول هذه الوصمة إلا بتحررها وإزالة الاحتلال البغيض عن أسوارها وكنائسها ومساجدها. В края на словото си бих искал да завърша с това, с което започнах. Ние няма да тръгнем в посока подкрепа на религиозна насока. Ние ще говорим само за обединяване на нацията, за да си възвърнем достоинството и да освободим Иерусалим. وسنبقى نقول ونردد ما قاله العلامة البوطي في يوم من الأيام وكنت إلى جانبه: سنبقى أمة عربية واحدة مسلمين ومسيحيين ندافع عن الأقصى والقيامة. И ще повторя това,